И здравейте хора, не снима Far Cry 3. Аз сега минавам мисии, защото не ми се минават. Просто ще пускаме така малко. В момента е много късна вечерта. 11:30 е така ми се пече. Ама ще направя един клип някъде 10 минути и ще го кача. Защото просто... добре, сега излизаме. Играта е изключително готина. Ако лагва ми кажете. Willis, is that you? Jason, I zeroed in on your friend Keith Ramsey, Служиха a hitman who works for a Hoyt purchased him. преварва скапни Usually at the bar in лапа the shanty и town. много лагва. What's the guy's name? Buck. Ще мога да му издържам до 8, защото свикнем и до 7. Но за сега да не So говорим his за това. name is Нас не Buck, интересува and играта. he lacks the Сега му направя нещо друго. Добре, излезе по страта. Сега ще летиме с ето с нещо. Как се казваш? Гличър се казваш. Гличър. Забрах името. Гличър май се казваш. Да, уипи! Това много го харесвам, да тест. Сега за сила. Уи. Уи. Не мога. Защо не е толкова близко в огъня? Всяко се разбил в хвата. С хора ще се хвърват. Ето. Не искам да издържа. Ей там се хвърва някъде накрая. Искам да издържа повече, да мога да измина повечето пъти. Защото е доста път. Аз погледнах на картата от Деви, когато играх. Но ще помисля дали да ми направя един клип. И се заинтересува и както виждате, в момента прави. Да, това ще ми е първи клип, в който ги говоря. Сега да тръгна сега да се видява. Во! Гангстер. Ууу! Фо! Ами. Ура, пуси че бра. Добре, отиваме към брега. Ето хора, вижте колко пъти има. Ето е дестинацията до Бък. Ето на нея къде са. Джейсън. Много скапано. Трябваха ми 2 км. 2 км. 20 острова всъщност. Трябва ми явно. Ей, как сте? Бълго ще дам. Сега ще го трепка да даде малко XP. Обичам да трепка. И има и количка даже. Ей, това се изпусна. Бах с това. Аре бе. Яме. Мускулест тип. Носи... Мускулест. Аре, ставайте. Аз мислих, че ще... Лъжци. Измамници. Хо-хо-хо-хо. Посиме там. Хо-хо-хо. Какво си има и там?
Ай, чакай, спри се. А, това е кола. Аз си мислих, че някакъв самолет е хора. Викам, ай, чакай. Спри се. Ай, ти спукам. Какво стана, бе? Що пада ти като... Чай да револвирам. Така. Ай, шит. А, така. Как умря тебе? Бе, хора, това е много бъгнато. Сега това нас не ме интересува. Нас не интересува да стигнем до скапаната дестинация, която е на 100 км от тук. 200 км, 36 400 км. Тегляме очевидно фабрика. Няма изко фабрика в Австралия. Ама отиваме в фабрика. Чао, гангстери. Ала бала лембо, ала бала лембо. А чуете музика от радиото. Чуете ли, бе? Аз да се хубава. Или да се позволяват този. Ай, това ще се сигурно съм напълнен сподвеше. Когато се забият по някъде, виж се измерва, че... Казвам си. И това беше дрифт. Колко море трябва ми? Няма минаваме морета. Ама има още доста хора. Май няма. Не мога да минавам. Ще се измеря.
Сори. Сори, просто не знаеш, че се поправя. Хора в интернет, How to make Outlast not scary. Как да направим Outlast не страшно. Да, не страшно. Така, много смешно. Напишете. Ей, това напишете как. Супер БГ е фейлова. Напишете. Напишете. How to make Outlast not scary. И да, хората, той ще е допълно, защото тук не може ми обучи, иска някакъв абонамент там. Май, да, някакъв абонамент ми искам, който не искам да го плащам, ще правя клипове 15 минути само. И така, надявам се да ви е харесал. Абонирайте за мен, ще има и втори час. И довиждане.